Защо? Тук сме искали неща. Поканим. Ако стане тя да се върне. Отборът е много силен, той ви каза, хай. Отборът е много силен. Това е почти четвърто ниво е. Имаме златни. О, кой ли е този хайдкик? Много силно изглежда. Но той е много силен. И жутъв силен. В хотел ми сме пети. Има вълкирия. Гледай какво има този. Гледай. Гледай сега. Всъщност това съм аз. Честно. Ето, ако искате, сега ще вляза. Изчакайте малко. Ето ще пусна музика. И от другия. Ето. Сега влизам, изключвам музиката. И ви казвам здрасти. Ето тук ще се появи. И това съм аз всъщност. Много съм силен. Ще бъда много съм зле всъщност. Искам да направя. Още привалкери. Да. Както казах, отбора си да се развит. Има силни, има и слаби. Описанието е BG Клад, не е от Ресто Донейта, колите по преценка на лидера. Двете атаки на Лара и над... Извинете. Ето ме. Аз момче. Хайде бързо се развият. Вижте ларовете. Доста сме добре. Не са доста добре. 18 победи, 21 загуби. Имам впит, вече сме почнали да побеждаваме. Ето, сега ще я покажа военните приключения от миналия лар.
Първо ще покажа как са ни нападналите, а после как сме ги нападнали. Нападнали са Кевашан. Той вече е напуснал отбора. Били са го на 72%. Първи. Стрелят 4 бомба. Това беше безсмислено. А не, твърде смислено заради оградите. Иска да продемонстрираше оградите и не се получава. И навлиза с всичко. А вече Танхал е негов. Забелязахте ли колко бързо влезе в средата? Ето и понеже влезе в средата, след това ще разпръснат и поради тази причина няма да успя на 100%. Кинг на пето! Така, Девид Кинг на пето! Това е лично много зле. Ето по другата половина. Сега ще ви покажем. Всъщност, това беше. Довиждане и до скоро.